Аз съм миньор тук от 65-та година. Основоположник съм от първите миньори, когато се изстроила шахтата. Идвам да подкрепя моите братя по семейство. Еми така се прави. Здравейте. Аз ще отида сега да им додам зор да подпишат, да довършат работата по договор, за да хората излязат отдолу, че вече са от понеделник. Е, просто предполагам, че им е доста... Доста проблеми ще има. Физически и физически всякакви.